Айде група, днеска ще имаме много голем клип. Правим обиколка на Националната хуманитарна гимназия Кирил и Методий, позната още като бивша Солунска. Третото най-старо училище в България и люлка на профилираните гимназии. От тук тръгват и математическата, и езиковата, и сувичето. Паралелката по рисуване е от 40 години, а тази по музика от 35. Хеле майко! Отвънка е много добре. Имат си топ архитектура, Кирил и Методий, готино паркче и специална защита от новото време и опасните GSM-и. Браво, Гого! Намерихме един китарист да ни разходи и влизаме навътре. Ми група много е добре. България, Европа, солунските двама братя, купи, медали, дърворезби, букви, изкуство, стълби и пичаги. Нема се лъжеме, много пичаги имаше. Група, архитектурата на училището беше страхотна и по коридорите навсякъде беше пълно с изкуство. Затова правим проверка кои са артистите. Почваме с хоровата зала. Вътре имаше само стабиларки и бяха в процес на репетиция. Толкова ни хареса, че раздвижихме старите кокали, взехме по един урок, лека по лека станахме част от бандата. Толкова добре се представихме, че будихме аплодисменти от целия хор. Добре да пляскаха на нас, ама да сме живи и здрави. Музиката продължава. Минахме и представата за Сулфеш, където имаше емоционален подарък, но имаше и урок по акордеон. Магическите пръсти на маестрото веднага раздвижиха Гого. Представете си, ако беше тук целият оркестър. Мале. Отидохме и до мазето. Ама не за буркани, а да видиме акустичния кабинет. Беше перфектно и се насладихме на много талантливо изпълнение. Браво, момиче! Отстрани пък беше залата на бенда, върнахме се спомените и посвирихме на истински ксилофон. Група да видиме остава при графиката. Строг, но справедлив преподавател и свирепи пичаги. Готини, талантливи, умни. Какво повече? Показаха ни страшни творби и ни посрещнаха много добре. Даже ни казаха, че сме Кирил и Методий на тиктока. Абе, май си ни взеха за лапни шаран. Нищо де, поне разбрахме какво имал предвид нашия приятел Дарвин. Браво, бе, Гого. Група имаше ателие по рисуване. И тук беха свирепи играчи. Даровитите им творби ни пренесоха в едно друго измерение. Малко по-абстрактно. Имаше изкуство, натюрморт, снимки, зъбки, черепи. Страшно се изкарахме. Влезохме с камера, тръгнахме си художници. Майко! Минахме и през кабинета по дърворезба. Тук вече свире потията. Страшно се изкарахме за малко да ме поканат на бала. Наприхме една разходка по стаите. Има си хуманитарни науки, предприемачество, компютри, английски, немски. Лудница. Група спорта също беше на ниво. Чисто нов салон. По златен стандарт. Подарихме едно рамо на волейболния отбор. Правиме проверка отвънка. Мали, тук е чисто ново. Живот е. Със здраве да си го ползвате и много таланти да вадите. Група, срещнахме страхотни хора и ни посрещнаха много топло. Нехигето е страхотно училище и една от емблемите на Благоевград. Поздрави и до скоро!